новините. Продължаваме обаче с коронавирус отново. Под един друг ъгъл и аспект, лекари, синдикати и работодатели призовават институциите за инструкции кои хора, прибрали се от чужбина, ще се поставят под домашна карантина и как ще се издава болничен, ако нямат симптоми или пък ще се излиза в отпуск. Нека да видим сега някои мнения, след това продължаваме с дискусия в студиото. Адвокатът по медицинско право Мария Шаркова направи преглед на законодателството ни в търсене на отговор на въпроса: ако човек е бил в засегната държава, но няма симптоми, може ли да получи болничен за домашна карантина? Отговорът е отрицателен, защото самото твърдение «бил съм в Милано преди 3 дни» не е основание за поставяне под карантина, още по-малко издаване на болничен лист. Шаркова се аргументира с Закона за здравето и други нормативни документи, включително определението за най-ниската степен, възможен случай на коронавирус, което изисква човек да има и симптоми. Експерти алармират, че ако не се намери спешно решение, ще настъпи хаос. Поради липсата на правна уредба, поради липсата на дефиниция на този тип карантина, утре може да се учудим, че ще се удвоят разходите на НОИ или ще се отруят за изплащане на болнични. Един казва, сутринта гледах, аз си отивам, вика, за Италия, аз си отивам за Франция, аз си отивам еди кво си. Трябва ли да му поеме след това ние да му платиме всички за това, че не иска да е дисциплиниран? Казусът събра на спешна среща представители на всички засегнати страни. Окончателно решение предстои. И тъй като темата все пак остава дискусионна, ние продължаваме с нашите участници в студиото. При нас са Ваня Григорова от КТ Подкрепа. Добро утро на вас. С Гергана Николова, която е личен лекар, ще разговаряме. И Жасмина Сариванова от Българска стопанска камера. Здравейте. Добро утро на всички. Да започнем с личния лекар. Ако към вас се обърне човек, който се е прибрал от Милано, какво ще му кажете сега? Ще го посъветвам да си остане вкъщи, защото зоната е рискова. Лично аз като работодател имам такъв случай. Имам 3 медицински сестри, едната се завърна от Италия и за 2 седмици няма да е в кабинета. По простата причина, че не мога да знам дали тя е заразоносител, дали тя ще развие заболяването и не мога да оставя в досег с децата, за които тя се грижи в детската консултация. Тъй като давате пример обаче лично с вас, в платен отпуск ли е тя или в болничен? Аз ще платя да не идва на работа. Общо взето, моето решение като работодател е да й платя, за да не идва на работа тези 14 дни. Което означава, че тя няма да ползва годишния си отпуск? Не, няма да ползва годишния си отпуск, няма да ползва неплатен отпуск, но просто няма и да бъде на работа, защото не мога да поставя в риск хората. Това е по ваша преценка, обаче, защото вие сте работодател в случая. Да, ние се явяваме работодатели в този случай. В много голяма част от... Ние сме и от двете страни. Но ако аз се върна от Италия и ви питам какво да правя, тогава на мен болничен или отпуск? За момента странното е, че се говори за икономическа целесообразност, а аз бих желала в този кризисен момент да се говори за медицинска целесообразност. Защото когато сме поставени пред епидемия и пред избухване на епидемия, това, което са ни учили в университета, че битката с една епидемия се решава от мерките, които се взимат преди тя да влезе в страната. Така че това, което ние в момента ще вземеме като решение, ще определи какво ще се случи. Епидемиолози и имунолози казват, че един здрав заразоносител или въобще един човек в тези 14 дена, в които не е развил симптомите, може да зарази на ден 3 души. Заразявайки тези 3 души, те започват да заразяват други 3 души. Така че нека хората, които взимат решение, които ще кажат да, ще издавате за тези райони или няма да издавате, да си помислят, че икономисвайки тези в момента, колко после ще дадем, за да лекуваме, за да имаме болници, за да даваме лекарства? Добре, за да видим обаче какво казват и синдикатите и бизнеса, какво пише в закона? Кое е най-правилното? Да се излезе в отпуск и аз да жертвам моите почивни дни за годината или да работодателя да ми поеме тези дни с цел в крайна сметка, за да не се разраства заразата. Вчера от КТ Подкрепа публикувахме наша позиция по темата. Тя беше изпратена в Министерство на здравеопазването, Министерски съвет и Министерство на труда и социалната политика. Ние категорично настояваме на тези хора да им бъдат плащани болнични. Тъй като чухме господин премиера, че не иска да плаща на тия, дето искат да се развяват по Европа. Обаче, преди да направи така, преди да санкционира хората, господин Борисов би трябвало да им каже в кои държави не трябва да пътуват. След това
може да изисква някаква отговорност и дисциплина от тяхна страна. Вчера имаше и почти 3-часов разговор в Министерство на здравеопазването, в който аз също настоявах да се изплащат болнични. За съжаление, имаше така представители на работодателски организации, които бяха категорично против. А всъщност аргументът да не се изплащат болнични е единствено финансов. Единствено и само финансово. Само финансово. За да не стане по-тежко състоянието на НОИ, например. За да не се осложни ситуацията там. За да не остане без пари фонда на НОИ, който отговаря за болничните и майчинството. Само че това отново е свързано с по-голяма вълна, която може да възникне. Всъщност, мен някой може ли да ме задължи да се остана под домашна карантина? Не може. След като е доброволна, как могат да ви задължат? Могат да ви задължат, ако за този момент се приеме, че вие сте рисков, издавена ви е време на нетрудоспособност и вие се ангажирате да спазвате реда на тази карантина. Какво каза бизнесът обаче? Съгласен ли е за това да се плащат болнични или не? Разбира се, на първо място в случая е важно безопасността на обществото и здравето на всички. Водещи, разбира се, са лекарите и всички ние трябва да се вслушваме в това, което те ще кажат. Закона урежда болничен при карантина. Има уредба и в Кодекса за социално осигуряване, има и в наредбата за медицинската експертиза. Тук обаче стои един момент. Компетентните институции, министерствата на труда и социалната политика и на здравеопазването, би следвало да издадат указания какво в случая ще се разбира под карантина, какъв ще бъде обхвата на лицата, какви ще бъдат всички възможни рискове, за да може след това и работодатели, работещи, разбира се, лекарите, да знаят какво точно да правят в ситуацията. Добре, но как доказваме, че сме пътували в Милано? Може ли да отидем при работодатели, да кажем 3 дни бях там, петък, събота и неделя, после 14 дни? Минавате граничен контрол, прави ви се анкета, уточнява се кой ви е личният лекар, информира се личният лекар, че лицето Иванов е преминало границата, кацнало е с полет от Милано, имате такъв и такъв пациент. Уточнявате се, ако ти си бил на остров Капри, не е зона, където има. Ама ако си бил в Милано, е зона, която е рискова. Така че, не казваме, че на всички, които са дошли от Италия, ще даваме или ще слагаме в карантина. Но тези зони, за които виждаме, ето и в Гърция, вчера случай, пациентката се върнала преди 2 седмици от Милано. Да, но тя е в Солон. Ако си в Атина, какво правиш? Пак ли трябва да стоиш 14 дни, госпожо Григорова? Първо, искам да благодаря на БСК за отговорната позиция, която заема. Изключително важна позиция. На второ място, как се установява, вече е въведен ред, по който хората, които пристигат на летище София, а вече и се организира и по сухоземните граници, да попълват анкетни карти, в които казват през коя държава са минали. Взимат им телефон за връзка, адрес. Тези данни отиват към РЗИ-тата. РЗИ-тата би трябвало да ги предават на личните лекари. Това е начина, по който ще се установи един човек дали е бил в опасен район. По отношение на това дали може отпуск или болнични и как. На 3 февруари Министерство на здравеопазването, министъра на здравеопазването е издал заповед, изрична заповед, която му дава, така, нормативната уредба му дава възможност да издаде такава заповед, но само за Китай, забележете. Единственото, което трябва да се направи, е вътре да се впише Северна Италия. Най-вероятно трябва да се впишат, може би, и други държави, защото и друга да има доказан случай. Ето, Северна Италия, Кирил Ананиев каза, не може да бъде болничен лист, защото няма установена болест. Как се издава болничен лист? На какво основа? Както го е направил за Китай, така ще го направи и за Италия, ако пожелае. Добре. Нека да се вземе и някакъв пример. Вижте, Франция 11 заболели, 11 излекувани. Виетнам по някакъв начин се справиха с нещата. Ако не може да се вземе решение, може да се попита държави, които са се справили. Извинявайте, при вас стана преди нас. Вие какво направихте, че се ограничихте? Останахте само на 11, излекувахте тези 11. Капсулирахте се и нямате проблеми. Да. Общо взето, хубавото е за нас, че ние сме доста по-назад във веригата и още нямаме случай. А лошото е, че здравната ни система е много зле. Финални думи от вас. Мога да кажа така. Надявам се, че с общи усилия ще можем да намерим точното решение и пак ще кажа, компетентните институции и министерствата в случая трябва да дефинират прецизно какво ще бъде карантина, какви ще бъдат подходите и това ще бъде начина да се справим с ситуацията. За да знаем наистина как се действа във всяка една ситуация, за да не се стига до решенията да падат само върху човека, който е пътувал или върху личният му лекар, който трябва да вземе. И да не се оставяме на естествения подбор. Не може нещата да бъдат в ущърб на пациентите. Добре, благодаря ви много за това участие.